врата. Айде, почваме последните сърца. Луди е тук бая чести, както се вижда. Върни се назад да към Бая трупове има тук. И колко още трупове ще оставим. Отиваме на следващото сърце. Смело с ръце. Тук тази канавка колко пъти съм засядал. Веси, внимай с този джип, защото засядаш отряс. О, не мога! Направо в канавката Аз ли? му казах какво да не се прави. Няма нищо. О, блоутър, блоутър. Ньокте ли Нека, не е виновен. Няма. О, много червено, бе. Абе, прекалено много червено тук, бе. Що така? Живи го, само ми го покажи. Ниде влизай в наблотъра. Това бе, брат, брат. Дай да Бегай. ми показва заради тебе, бе, човек. Аме, и аз имам таймер, не си само ти, супер много червено им, едва ставам, нямам кръв, сега ще му бутне на земята. Аз имам изглед към сърцето. Още не съм фленал, трябва да ползвам плекюра 26 секунди. Ще те влизаш, защото не е направо. Влезай вътре. Да ска вкучи мръсно. О, аз влизам той фаза. Бавите се, момчета. Чувам ферал. Има тук. Два. Някъде в изкита, третия. Два са мъртви. Майко, какво е при мен? Не му бутай. Добре, Blackheart е dead. Blackheart е dead. но- Да. Аз му фърлих две такова. Скримър, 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 скримър. Къде ви кажи, бе? Ай, колко сте, бе? Идвам да видя. Мога, трябва да се заведа. И събудихме го, май. Не сме. Леле, разминахме се. Чувам болтър някъде. Его. Ноги оцеля, бе. Оп! Магнит скапан! Браво, е! Миртъл влиза в засада. Тренирам ти това, бе. Гръб. Пана го. Аз те малко да се забавлявам с него да отпът. Продължават да се съберат. Що стоим тук още? Ай, ходим на другото сърце. Е. Аре по колите. Тук е мръсно, слез ми от вратата. Как мана да минавам през храсти? Как ще е легнал от пигадния блоутър? Как ще ми гръмне в очите? Откъде се вижда сърцето? От тук не се вижда. Но другата страна. Въобще не го и гледам този път. Но то ние, между другото, много бързо го убиваме. Банята, ето го. Точно там, точно. Мите, много бързо го убиваме, братчета ми. Това проблем ли? Да. Що? После ще ти кажа. Аз паза врата тогава. Паза! Той го стреля от прозореца. Да. Много бързо влезна в фаза. Нищо не е пазен врата. Аз нямам плейк.
Майко, какво е радио и глава? Ще мръсни. Застрелям в тела. Той се като на моите комянти. Прекрасно. Тия, тук има 2 ръксака с медикаменти, ще ги взема, защото ми трябват много. Време е да се Идвам. Яне, пипай, бе. Кой те позволя да Оле, пипаш, бе? О, как стана то на умка, бе? I'll need to use that one again. Кляк, кляк, кляк. Имам метнал той от пъстана. Оу, искате ли да убием големия голям? И да не искате, ще ви се наложи да го убием. Търки към нас като еми, запътяна свиня. да, бе, Дойде, взимам О, снайпера. чакай, че да, секунда не виждам нищо. Не бързайте. Патроните. Добре, тук съм. Тук съм, ей къде? Пакетно образите посоки всеки. Заедно. Давай към Мита, между другото, той ти хаби Дръжте много... го някъде просто. Солей. Призареждам, пазете са. Идва към мен. Аху! О! Я не нападай в гръпа, Комплетно. Time to reload. Time to Топът reload. много продаве. Хорца, 16 патрона. Мамо, колко патрони това чудове? Браво, не знам кой го гръмна снайпера, обаче ме спаси. Кой според теб го гръмна за снайпера? Оле. Нямам патрони за Идвам. снайпера! Владението си! Бах пасти. Вътре. Махни го там, ако може. Мамка му, той ми е такова покрай багажника, оле, аз сега си ебах майката от всякъде. 74. Трацакам с помпата ми сега. Оле! Оле. Трябва да си взема... То дебел не играе честно. And I'm out. Гръмни в него. Патроници на снайпера. Ау, 5 минути. 5 минути, аз съм с един патрон. Оле. Давай към базата да може да се такова. Чакай. Имаме 5 минути. Не замахай тук. Ето го. Айде! Клекна, дай го. Не мога от зомбита! Изправи се! Долу е. Не там, брат! Айде па се изправи. Давай, пак. Браво. Това беше напрежение голямо. Майко! Айде, бързо към базата, бързо. Давай, скоки, като да нямат... То каква база им 2 минути? Да, всъщност, за 2 минути ще стигна. Няма да ходим до базата, ти ми дават пост, им 2 минути. По-близо е, няма да ръшкаме. Добре. I can't shake this fever on my own. Направо към аутпоста. Вие добре ли сте? Ме ме запаха, ама нищо. Преживеем. Веси, Да. Идвам. О, не! отивай, върни се за мен. Слизай, весело, слизай. Блотър ли? Не, запалих джипа! Аген! Шет! Оттам. Бегай. О, 2 минути. 2 минути и ще мра. Shut up already! Чули? Да мълчиш, копеле. Ти какво пискаш, бе? Къде отивам, не Си знам, направо обаче, си. ако се забавя още малко. Отивай И се спасявам. звездата на отбора ми гътва.
Ало, този Джигърнаут беше... Аз не вярвах, че ще изде 17 куршума, човек. Какви 17 колите? Аз изпразних в него, знаеш колко много ви жена. О, не, куче мръсно, защо се случват тия гадости на мен? Некве да е. Само мога да кажа, че аз изпразних 100 куршума в него. Не знам, обаче в мен гръмна сега и блоутър, точно като стигнах до колата да я оправям. Аз мога да направя пейкюра, но тук не мога да правя. Ангеле, този клип трябваше да се води от моята гледна точка, казвам ти. Retreat. Такъв екшън, не знам дали си виждал. Ти при мен да виж какво беше. Сега, ще ме пуснете ли да си стигна до багажника? Или пак като доближа колата и ще пусне ли блоутър?